Здравейте, в днешната класация топ 10 ще ви представим най-богатите футболисти в света и започваме. Номер 1. Кристиано Роналдо. Кристиано Роналдо е роден на 5 февруари 1985 година и е на 32 години. Кристиано Роналдо е португалският футболист, играещ за Реал Мадрид с номер 7. В Португалия също е с номер 7 и е капитан на отбора от 2006. Печели европейското първенство по футбол през 2016, златната обувка за 2008, 2011, 2014 и 2015, определен от мнозина за най-добрият футболист на своето време. Кристиано Роналдо има състояние от 230 милиона и на седмично печели 824 000 лева. Номер 2. Лионел Андреас Меси е роден на 24 юни 1987 и възрастта му е 29 години. Лионел Меси има състояние от 218 милиона, но на седмица взима 759 лева. Лионел Меси е аржентински футболист, нападател, играещ за испанския клуб Барселона. Така. Меси е най-резултатният футболист, играл за Барселона с над 500 гола в официални мачове, най-добрият реализатор в историята. Номер 3. Неймар да Силва Сантос Джуниор, роден на 5 февруари 1992 година, възраст 25. Неймар да Силва Сантос Джуниор, по-известен като Неймар, е бразилски футболист, нападател, състезаващ за испанския Барселона. Неймар е третият най-резултатен бразилец след Пеле и Роналдо. Състоянието на Неймар е 148 милиона. На седмица печели по 621 000 лева. Номер 4. Златан Ибрахимович. Златан Ибрахимович е роден на 3 октомври 1981 година. Възрастта му е 35. Състоянието на Златан Ибрахимович е 114 милиона. Златан Ибрахимович е шведски футболист от босненски и хърватски произход, играещ като нападател за английския Манчестър Юнайтед. Играл е също за много други отбори от 2001 до 2004 за Ювентус, 2004-2006 Интер, 2006-2009 Барселона и от 2009 до 2010 Милан. В ПСЖ играл от 2012 до 2016 и Манчестър Юнайтед от 2016. На седмица Златан Ибрахимович печели по 625 000. Номер 5. Уейн Руни. Уейн Марк Руни е роден на 24 октомври 1985 година. Възрастта му е 31. Състоянието на Уейн Руни е 112 милиона. Уейн Марк Руни е английски футболист, който играе като нападател за Манчестър Юнайтед. Играе на 3 световни и 3 европейски първенства и е настоящ капитан за национален отбор. На седмица Уейн Руни печели по 587 000 лева. Номер 6. Рикардо Кака. Рикардо Лейте, роден 22 април 1982, възраст 35 години. Рикардо Лейте е известен още като Кака, прякора му идва от малкия му брат, който не можел да казва Рикардо и го наричал Кака. Състоянието на Кака е 105 милиона, а на седмица взима. Номер 7. Самуел Ето. Самуел Ето е роден на 10 март 1981 година и е на 36 години. Самуел Ето е камерунски футболист, нападател и четирикратен носител на наградата Африкански футболист на годината. Самуел има състояние от 95 милиона и печели 600 000 на седмица. Номер 8. Раул, роден 27 юни 1977, възраст 39 години. Раул, бивш испански футболист, нападател. Печели, състоянието му е 93 милиона. Номер 9. Франк Лампард. Франк Лампард е роден на 20 юни 1978 година. Възрастта му е 38. Франк Лампард е бивш английски професионален футболист, известен с изявите си за Челси и английския национален отбор. Известен със своята работливост на терена, добър пас и страхотен завършващ удар. Лампард има състояние от 87 милиона. Номер 10. Роналдиньо. Роналдиньо е роден на 21 март 1980 година. Възрастта му е 37 години. Роналдиньо по-известен като бивш бразилски футболист,
Атакуващ полузащитник, печели световната слава като футболист на Барселона на 2003-2008 година, където се доказа като майстор на дриблирането, преките свободни удари и пасове. След престоя си при каталунците Роналдиньо изиграва 3 сезона за Милан 2008-2011, след което играе в бразилските в Фламенго, Атлетико Минейро и мексиканския Куеретаро. След състоянието му е 90 милиона и 500 хиляди и на седмица попечели по 650 хиляди.